Здравейте, дами и господа! Вие сте със спортното предаване на телевизия Хасково. Над 90 участника се включиха в турнира за купата Антон Колев и във втория кръг на държавния шампионат по силов трибой, който се проведе през уикенда. Състезатели от различни клубове от страната мериха сили в Хасково. Събитието бе организирано от Българската федерация по силов трибой, като един от главните инициатори на турнира бе Ангел Киров от Хасково, който също взе участие в надпреварата. Има допълнително от Хасково момчета, които заявиха, иначе участниците общо са над 90 от цяла България. Има участници от Дупница, от Горна Оряховица, от София, от Червен бряг. Почти от цяла България, от всички клубове в България има участници. Най-многобройни са по традиция отборите на Дупница, Марек Дупница и на Горна Оряховица. Софийските отбори също са Локомотив с доста представители, има и от НСА. Също и от Карлово има представители, да. Вие като организатор тук в Хасково удовлетворен ли сте до момента и колко още категории предстоят до момента, коя мина? Значи в момента приключи състезанието с екипировка, всички категории жени и мъже, и сега предстои състезанието без екипировка, абсолютно всички категории с жени и мъже. Аз лично съм много доволен от организацията, не че се хваля, но до сега такова състезание не знам да е правено някъде. В дигането с екипировка бяха 2 жени, без екипировка мисля, че има заявени 3 или 4 жени. А от Хасково с екипировка дигахме аз и Здравко Серафимов от Хасково. А без екипировка се очаква да дигат повече хора. И Кирил Михайлов и другите момчета от Хасково, които се записаха допълнително, ще дигат без екипировка. Вие самия участвахте. Колко вдигнахте? Удовлетворен ли сте? Доволен ли сте от... Лично аз не съм удовлетворен, не можах да направя успешен опит. Явно 2 дни под една мишница не могат да се носят, с организация и с дигане не става. Коя категория бях? Бях в категория до 120, но не направих успешен опит. За съжаление. Председателят на Българската федерация по силов трибой Ивайло Христов сподели, че спортът набира все повече популярност сред младежите и има много състезатели с голям потенциал, които печелят отличия на международни формати. Състезанието протича много добре, организацията е супер. Ангел Киров доста се е постарал и другите момчета, и родителите на Антон Колев. Всички много са се постарали, много сме доволни. Надявам се и състезателите да останат доволни. Всичко върви много добре. Колко купи и медали са предвидени? Купи има 4 комплекта купи, 2 комплекта за мъже, 2 комплекта за жени, за шампион на шампионите, и медали има за 16 категории, 8 категории без екипировка и 8 категории с екипировка комплекти, което е 48 медала. Можем ли да кажем, вие като председател, какво е вашето мнение за бъдещето на спорта, точно на това вдигане от лек в момента в страната, как върви, имам предвид и дали има достатъчно финансиране по клубовете и достатъчно добри състезатели с голям потенциал? Да почнем от състезателите. Да, има много състезатели с голям потенциал, има и много успехи на международни състезания. Това движение, вдигане от лек в България е много развито, както по целия свят. Но ние имаме доста така традиции. Финансирането, не искам да говоря за това, всички се оплакват. Не мислим позитивно, опитваме се да популяризираме спорта, както така и с такива турнири, съвместно с федерацията, с организатори и други. И надяваме се постепенно да наберем все по-голяма скорост. Смятате ли вече, че той е доста по-популярен вече от вдигането на щанги, че е доста и по-достъпен? Те самите състезатели казват, че именно за това също от една страна се занимават с него? Да, може да се каже, че е по-популярен, защото всички тренират вдигане от лек, който спортува, ходи на фитнес. Щангите е доста по-специфично упражнение, изхвърляне и изтласкане, но ние не можем да се мерим с тях, все пак те са олимпийски спорт, но като достъпност до хората, които искат да спортуват, да, доста по-достъпен е. А как е сред жените? Добива ли повече популярност? Още са малко така плахи. Надявам се да не се преценява толкова. Това единствено може да им донесе положителни качества, да се чувстват добре, да изглеждат добре. И има, така мога да кажа, че се увеличават желаящите да спортуват.
Сред състезателите имаше представители и от клуба Олимпия Морава, който е основан през 1998 година. В момента по-слабо е участието от нашия клуб. Ние сме от Морава, Свищовско. Клуба е от Морава. В момента сме 3 човека състезатели. По принцип повечето идваме на първи и на трети кръг, който е трибой. Това е само състезанието по лежанка, втори кръг се води. Само по лежанка е състезанието, иначе трибой е клек, лежанка и тяга. И събираме пълен отбор на първи и трети кръг, който третия кръг ще бъде в Дупница, живот и здраве, на 20 септември. Ако искате, заповядайте тогава. След малко ще почвам да състезавам без екипи това. По принципа от 2 или 3 години състезанието по лежанка се прави с екипи без екип. Това е специални фанелки се обличат. Сега в момента свърши състезанието без екип. Сега почва без, така както ме гледате мене, ще дигаме и така. Коя категория и като килограм? Дигам до категория 83, не знам какви килограми ще дигна, поне в момента съдействах до преди малко. И малко съм изморен и директно може би сега ще продължа да съдействам на първите категории и веднага ще почна да загрявам като дойде моята категория и ще дигам. Така ще, няма как днеска. Кога се занимавате с този спорт така професионално или аматьор? Да, аз съм почнал вече станаха 20 години активни тренировки без да прекъсвам. Почнах 17 годишен, сега съм на 38-9, значи над 20 години активно се занимавам, като съм почнал с културизъм от начало. Даже имам и състезания на републикански, няколко състезания, 3-4, републиканска титла имам за младежи и последствие обърнах на силов трибой, защото за нас е по-перспективен. Културизма в България, то всички знаят, че иска много средства, пари и не можем да си го позволим повечето хора. Трибой е по-достъпен и така. Най-важното в този спорт – дигане от лек? Специално за вдигането от лек? Значи, зависи от човека. По принцип не може да се каже така кое е най-важното, защото има примерно хора, с които не са легаджи, структура за легаджи. Легаджите, структурата. Аз примерно не съм типичен легаджия. Аз съм по-силен на другите две движения. И правилна структура, по-къси ръце, повечето легаджи, по-ниските. Това момче, примерно, това с бялата фанелка, то ще дига след малко, ще видите. Предполагам, че стане шампион в категорията при мене. Самата му структура е такава легаджийска, докато примерно хората с по-дълги ръце, по-дълги са добри на другите движения. Колко пъти в седмицата тренирате? Спазвате ли определен хранителен режим? Значи, по принцип, в трибоя лично не е задължително да спазваш хранителен режим, но вече съвременната методика повечето спортисти, активни и дори шампиони спазват дадена диета. Лично аз тренирам 6 пъти в седмицата без прекъсване, в неделя само се почива. Има хора, които тренират по-рядко. Примерно зависи каква е методиката. Лично при мен съм открил, че до 6 тренировки в седмицата са ми добре. Така съм се разпределил тренировките, че са ми нужни 6 дена в седмицата. Има хора и с по-малко прогресират, зависи от човека пак. Също. По принцип самия спорт не е индивидуален. Няма универсална методика за всички. Много рядко ходим пълен отбор на състезания, но винаги 7-8 човека събираме. Отбора шампиони сме 3 години, 2 години подред бяхме 2006-2007 и после мисля, че бяхме някъде, забравих, още една година бе. Трябва да питам шефа, просто го няма в момента. Ние пътуваме инкогнито, което се вика и така. Третия кръг ще бъде на 20 септември, на 19 и 20 септември, 2 дена в Дупница. Те са тук в момента, Марек Дупница отбора, те го приемат кръга. Решиха така, имат хубава база също там, те имат отбора, отбора също е много голям техния. И да, ние в момента сме просто с по-малко хора отбора. Иначе другите отбори са с по-пълни състезатели. Специално за лежанката идват повече хора като участници, защото е по-достъпен самата лежанка, движението лежанка е по-достъпно в фитнес залите масово. Примерно никой не прави тежки клекови тяги от тия, които се занимават по фитнес, културизъм. И лежанката всеки я прави и винаги масовостта на легаджиите е по-голяма в тия състезания. И последната практика, последните 2-3 години, винаги се прави лятото лежанката. Гледаме да има открито, за да има масов. Ето както сега, примерно, ако беше в някоя зала закрита, щяхме да бъдем само ние като публика, които сме състезатели, треньори. А сега сигурно има поне 50-60 човека странични и става интересно. Такава ще е тенденцията от сега нататък. Наградите на призьорите във всички категории връчиха председателят на Българската федерация по силов трибой Ивайло Христов и организатора на Купа Антон Колев Ангел Киров. До мен е председателят на Федерацията по силов трибой, господин Ивайло Христов. Той ще връча наградите във всички категории, а организаторите на турнира Антон Колев ще връчат наградите на състезателите по системата УИЛС. И така, започваме с второ място. Ивета Костадинова, преживите до 72 кг.
Постижение 82. Второ място. Първо място, Благовест Иванова, вдигане отпред, 172 кг с постижение 100 кг. Чудесно, Благовест, чудесно постижение. Наградата се връчва Ангел Киров, организатор на турнира Антон Колев. Така. Категория до 51 кг. Минаваме към категория до 66 кг. На второ място Станислав Штирков, постижение 102 кг и половина. Това са младите състезатели с екипировка. Първо място Здравко Николов, 105. Здравко Николаев, 105 кг. Движение и да не ответ с екипировка. Честито на призорите. Преминаваме към връчване на призовете в категория до 70. Второ място Румен Христов, достижение 177 кг и половина. И шампион в дисциплината. И златен медалист Божидар Георгиев, достижение 210 кг. Европейският шампион в дисциплината. Аплодисменти за Божидар Георгиев. Световен рекордьор и европейски шампион. Изключително представяне. Честито на призорите, аплодисменти още и те. Второ място, Христо Пройнов, постижение 215 кг. Вдигане от секция екипировка. Херкулес го нямам това И първо място избатен медал за Робърт Михайлов, постижение 220 кг. Честито призорите. Красно състезание, благодарим от името на организаторите на турнира Антон Колев. Връчване на наградите категория до 93 кг. На трето място Тодор Василев, постижение 210 кг. 215 кг. Райко Рамов. И безспорният шампион с постижение от 255 кг. Димо Димов! Изключително състезание за господин Димов. Честито от организаторите на турнира Антон Колев. Благодарим ви. Благодарим ви и до нови срещи. Благодарим. Пристъпваме към връчване на наградите до 105 кг категорията на трето място. Илия Огнянов. 225 кг. Постижение. Трето място. Илия Огнянов. Второ място. 245 кг. И внимание, Аскова на първо място, Здравко Серафимов, 252 кг и половина. Честито, благодарим.
всичките ни участници в 55 кг. Благодарим ви. Пристъпваме към връчване на призовете до 120 кг. На второ място Петър Балабанов. На първо място постижение от 232 кг и половина Момчил Момчилов. Благодарим на участниците в тази категория. Приятели, именно в тази връзка искам да ви обясня, благодарение на един от членовете на журито, какво представлява системата ЛУИС, защо организаторите на турнира Антон Колев се спряха именно на нея да връчим призовете купата Антон Колев. Здравейте от мен. Системата на ЛУИС е специална формула, която се използва в силовия трибой, международния пауърлифтинг. Нейната цел е да определи кой е шампиона на шампионите, да се определи абсолютната сила между всички категории, като си има предвид дигнатата тежест към личното тегло. Формулата е сложна, но целта е да се определи абсолютния шампион и абсолютната сила между всички категории. Минута мълчание в памет на Антон Колев отдадоха състезателите и присъстващите по време на награждаването. Благодаря за вашето уважение. Благодаря за вашето уважение. Носителят на приза на хасковския състезател по силов трибой тази година е Димо Димов. Купата връчи бащата на Антон Колев. Мисля, че се представихме достойно, вдигнахме гирите, които си бяхме поставили за цел и така. Защо сте с екипировка, а какво е преимуществото и какво не? Преимуществото на екипировката е, че се вдигат доста по-големи килограми на фона на без екипировка и какво да ви кажа друго? В смисъл, има си тънкости и на вдигането с екипировка, не всеки може да дига с екипировка. И това е. В смисъл, какво ви кажа? Очаквахте, предполагам, купата? Не, купата беше напълно очаквана, защото доста време съм се готвил за този турнир и искрено се надявах да я спечеля. Кога се занимавате с този спорт и какво ви привлече да започнете да се занимавате с него? Занимавам се от 2011 година с този спорт. Последните 3-4 години, мисля, че последните 3 години съм шампион в силов трибой без екипировка и на вдигане от лек с екипировка. И така, мисля, че се справям за сега достойно. Какви са тънкостите? Вие споменахте вече за тях и специфики. На вдигането с екипировка ли имате в предвид? В смисъл, екипировката е доста стегната и не всеки може да издържи на болката, която предизвиква самото вдигане. Това е тънкостта. Ако можеш да издържиш и успееш да задържиш тази голяма гира в ръцете, мисля, че ще се справиш, но просто боли доста. Колко пъти в седмицата и по колко часа вие отделяте за тренировки и спазвате ли някакъв специален хранителен режим? То трябва да се спазва хранителен режим, защото трябва да се задържи категорията. А иначе тренирам без неделя всеки ден. Клуб Марек 13, град Дупница съм. Треньорът ни е Робърт Михайлов, дългогодишен състезател и носител на призови места на европейски световни първенства. И ние сме, мисля, 10 човека дойдехме от Дупница, състезатели, и се надявам всичките да се представим добре. Взехме участие с 10 състезателна в днешния турнир. Горе-долу около 18 човека имаме състезатели. Сравнително млад отбор сме, на 4 години, и би казал, че сме малък отбор. Какви са най-младите ви надежди тук? Сега в кои категории се борят вашите състезатели? Най-младата ни надежда, за нас и перспективна, е Ивайло Спасов. Той е на 15 годишна възраст.
Надявам се и да продължи да се състезава, защото днешни деца много бързо се отказват от силовите спортове. Има и други двама участника, но те са малко по-слаби. Значи аз не се състезавам за Марек 13, аз съм само треньор на Марек 13, а лично аз състезавам за Локо София. Просто само са ме наели като треньор в Марек 13. Какво е бъдещето на спорта? Виждате ли да става все по-популярен? Плюс това не само сред мъжете, а и сред жените. Значи, проблема е, че целият спорт в България затъва, а не за популярността. Трудно да се навиват младежите да се занимават с спорт. Това е истинския проблем в момента в България. Хасково бе домакин на държавното лично първенство по вдигане на тежести. Турнирът бе ежегоден и бе включен в календара на Българската федерация по вдигане на щанги. Надпреварата се проведе в няколко дни. При кадетки до 15 годишна възраст и кадетки до 17 годишна възраст имаше голямо участие от различни клубове в страната. Русенският отбор бе сред тимовете с най-много представители при момичетата, момчетата, кадетките и кадетите до 15 години и кадетите до 17 години и юношите. Състезателката Цветелина Стоянова се окичи с 3 медала. Първия кръг имахме състезания в Сливен. Тогава също станах първа. Там дигнах, изхвърлих 48 и тласнах 60. И след това на 2 май имахме турнир в Русе. Там станах четвърта, дигнах 51-64 и сега това е състезанието след май месец. Това е следващия кръг. Как определяш къде повече се притесняваше, къде беше по-силна конкуренция? По-силна конкуренцията беше в Сливен и в Русе. В Сливен бях с конкуренцията ми беше Мариана от Светкавица Търговище и пък в Русе бяха много, наистина много. Резултатите, които дигнах днес са 50 изхвърлени, 65 ласнати. Имам 3 медала. Единият медал е за движение и изхвърляне, другия медал е за движение и тласкане и третия за двубой. По спорта се запалях покрай една моя приятелка. Взимаме веднъж в залата и тогава ми хареса. Бургаският тим Черноморец също бе представен от много свои състезатели. Близо 30 щангисти при момчетата и момичетата взеха участие в първенството. Дойдохме с 18 момичета. Очакваме всички да вземем медали. Отделно утре, други ден и ще има състезания за момчета. Имаме и 4 момчета, които ще дигат и 2 на юношите. Кой път гостувате в Хасково? За 2. Как се развива спорта и в Бургас и изобщо в цялата страна пътувате постоянно? Супер, постоянно сме на състезания в Сопот, Хасково, Сливен, навсякъде. Самата от кога се занимавате с дигане на щанги? Тази година ми е 4-та. Как се запалихте по спорта? От малка искам да тренирам, да спортувам и реших да отида в Бургас и оттам вече. С 3 медала съм за тласкане, за изхвърляне и за двубой. Притеснявах се за изхвърлянето 25 кг, за тласкането 33. Връчени бяха и медалите на призьорите. С 60 кг Мария Магдалена Кирова от Хасково. С 6 медала се върнаха състезателите на клуба по бадминтон Хасково от международния турнир за девойки и юноши в Нови Сад. Състезанието се проведе във възрастовите групи 13, 15 и 17 години. Светомир Стоянов и Явор Янков станаха шампиони при двойките. Таня Иванова спечели бронзов медал на сингъл и сребърен на двойки с съотборничката си Жени Желева в възрастова категория до 13 години. Бронзов медал на двойки спечели Евгений Панев, заедно с румънския състезател Паул Харангус в същата възраст. Таня Петкова и Селин Бакалова също станаха трети при 15-годишните. Бронзов медал взеха и близнаците Мартин и Тихомир Петкови във възрастова категория 17 години. На двойки изиграхме към 7 срещи, сингъл 4. 4 дена беше турнира. Турнира беше силен и според мен имаше на полуфинал най-много ни затрудниха словаките. С тях играхме контрагейм на двойки. И на сингъл нищо не направих, паднах на 8 на финал.
от Словакия. Как оценяш от кои други държави имаше така участници? Как се представя, къде най-добре се развива бадминтона в тази възраст? В Сърбия има много добри бадминтонисти, в Словакия, Германия и другите там. Първи станахме на двойки, полуфинал с Словакия и финал с Словакия. Обаче полуфинала беше по-труден, отколкото финала. Бяха отбора пак от Словакия, обаче друг им е отбора. Бяха по-подготвени, изглежда, отколкото дете играхме в финал. Вие самия индивидуално представихте ли се или само на двойки? Представих се индивидуално, обаче паднах от Словак. До кое место стигнахте? Мисля, че 16. Ние играхме и сингъл, и двойки. Играхме до 13 и се справяхме добре. На индивидуално играх с Джорджия, с Босна и Херцеговина, с Гърция и с други. На двойки играхме с Джорджия, с Сърбия и с други противници. Турнирът беше силен. Станахме аз и брата трети на двойка. На сингъл паднахме. Сърбите бяха най-силни и турнирът беше международен. На сингъл не успях да излеза, защото бях в силна група и нямаше как да излезе, макар и да играх хубаво. Не успях да излеза. Вашата група, кои конкуренти бяха, от кои страни? Сърбия и Алжирия. На сингъл, а пък на двойка само Сърбия. Женският отбор на хандбален клуб Хасково участва в турнир по плажен хандбал в Алания. Състезанието е традиционно и тимът се включва за поредна година. Вече 16-та година отборът на Хасково участва в традиционните турнири по плажен хандбал, които се организират в Турция. Тези обигравания се отразяват много добре на състезателките, тъй като по този начин ще се възстановят след редовния сезон, а същевременно ще натрупат още повече опит, коментира президентът на клуба Мариана Стаматова. Само 8 жени съм включила в отбора. Меги Кънева, Кристина Иванчева, Пламена Георгиева, Валерия Миладинова и още 2-3 от по-малките. Християна, където ще се обиграят, за да могат да се представят добре на държавните финали. По принцип, всяка една международна среща, дали тя ще бъде в зала или дали ще бъде на плажен хандбал, винаги е от голямо значение. Забравих да кажа, че от 26 до 28 юни заминавам с девойки на един турнир по плажен хандбал в Александрополи, много силен турнир, където пък искам да обиграя девойките, тъй като тази година на държавното първенство по плажен хандбал ще се събира национален отбор по плажен хандбал за набор 2000-2001, където им предстоят много участия. До година ще ходят на европейско първенство, следващата година на световно и 2018, ако успеем да се класираме на Олимпиада в Буенос Айрес, Аржентина. От отбора на Хасково за сега в проекто националния отбор са включени 3 състезателки. Маринела, Християна и Василена, която е 2002, но тя се представи много добре. Ако продължава в същото темпо, също ще бъде включена към по-големите. Състезателките на клуба ще заминат за Испания в началото на юли. Там те ще натрупат опит в няколко международни срещи в зала. В Испания също ще ни предстои такъв турнир по плажен хандбал и ти като председател вече как виждаш играта? В Испания заминаваме на 5 юли, отново заминаваме с отбора на жени, там ще имаме и малко смесени състезателки, тъй като тези турнири момичетата сами си ги финансират, аз не мога да задължа да присъстват всички. В Испания турнира ще бъде в зала, там ще ги пуснем малко като физическа подготовка и след което края на юли месец и началото на август заминаваме за Албена за държавното първенство по плажен хандбал. И мъжете ли ще бъдат там? В кои дати? Да. Юноши, девойки, мъже и жени на отбора на Хасково ще бъдем заедно. Все пак имаме да защитаваме шампионски титли. 30 и 31 юли юноши и девойки. 1 и 2 август мъже и жени. Албена, хотел Добруджа за първи път от много години. Първенството ще се проведе в разгара на сезона. До сега винаги беше септември месец, започваше да става хладно, понякога мачовете се решаваха и с дуспи, с нещо, което не е традиционно за плажния хандбал.
Надявам се тази година организацията да бъде добра, тъй като на мен се падна честа да го организирам като председател на комисията по плажен хандбал. Ще се постараем да намерим най-оптималните условия, за да могат отборите да се чувстват наистина добре. Състезатели от клуба по карате Аида Нет Вадориус спечелиха отличие от първия национален екотурнир за деца, юноши и девойки. Той се проведе под открито небе в близост до Куршумските водопади. В турнира участваха 146 състезатели от 16 клуба от цялата страна. Каратеките от Аида Нет Вадориус спечелиха 5 бронзови медала. Васил Рибов в категория 14-15 години се нареди на трето място при ката индивидуално. Той завоюва и трето място при комите до 57 кг. Ивелин Тосков в категория 12-13 години взе бронза на кумите плюс 40 кг и пето място в ката индивидуално. Нели Оцетарова при 10-11 годишните се окичи с бронза на кумите плюс 35 кг. Каратеките се представиха и отборно много добре. При 14-17 годишните състезателите Васил Рибов и Серкан Латив заеха третото място. Това бяха спортните събития тази седмица. Гледайте ни другата по същото време. От екипа ни хубава вечер!